Най-приятелска моля пак да не бъда сниман, не желая. Не, няма да искам да ви снимам. Няма да искам да ви снимам. Няма да ви снимаме, вас спокойно. Сега, как няма? Искате да Темата е изключително важна и всички хората много са заинтересовани. Аз няма да убеждавам никого за нещо. Гражданското общество до така ще ви помоля, че знаем се какво става, ще ви помоля, аз както културно изслушвам, вие да ме изслушвате и да няма прекъсване. Нали така? Събрал съм ви, във всички села кметовете запознават всички хора, които притежават овце и кози с ситуацията и какви решения се взимат. Значи в цялата област присъстваше заместник министъра на вътрешните работи и всички, които са отговорни за тази ситуация. В цялата област, Пловдивска област е най-много пострадала от това заболяване, засегнато. Имало и 94 огнища. Това значи 94 обекта, които са били с тази зараза. В нашето село, знаете всички, че е на нейко. Значи какви са препоръките и какво е предписанието, какво трябва да се прави. Не трябва да се допуска контакт с заразени обекти. Хора, които са били в заразен обект, може да е тук, може да е други. Външни хора, за вас говоря, за ваше добро, което е. За ваше добро и външни хора да не допускате във вашия обект. Независимо кой и откъде е. Аз да дойда, пак и мен няма да ме допуска. Трябва с ваше разрешение да се допусне. Ние ако не се пазим, вие ако не се пазите, няма който да пази. Най-добре. Хора, понеже много лесно се предава тази зараза, е добре, защото може да не го прави нарочно този човек, който идва. Твой комшия, твой приятел, може да не го прави нарочно и съм сигурен, че няма го направи нарочно. Но ако отиде в обект с заразени животни, с тези обувки, с тези дрехи и със същите дрехи дойде във вашия обект, има много голяма вероятност да ви зарази животните. Тъй, че трябва сами да се вадите. Другото, което е важно да ви кажа, когато идват докторите, ветеринарните във вашия обект, те не могат да влезат в вашето без ваше съгласие. Трябва да подпишете декларация. В момента те са задължени в 3 км зона, която е около заразата. Това са нашето село, Куртово, Видраве и Марно поле. Те са задължени веднъж в седмица да огледат, първо се оглежда на външен вид, има ли някакви признаци за заболяване. Ако няма признаци, оглеждат и нищо не правят. Но ако се появи някакви признаци, тогава вече взимат проба, то е като тампонче, така, взимат спънката и се изпраща за изследване. По-малък съм, ще прекъсна. По-малък съм, ще прекъсна. Как ще разбират признаци, като живота са в кошарите? И те са на 500 км от нас. По какви признаци? И сега, това ти казвам, без тяхно съгласие, без ваше съгласие, те не могат да влезат. Сега, ако не ги допуснеш, аз ще ви кажа и това. Сега, случило, дадаха пример, 80 са таковани, 80 огнища са премахнати. И когато, после ще ви кажа кой ги премахва и какво прави. Ако стигнем, дано не стигаме до там. Значи, ако има такива животни, които са взети, се пуска една декларация, се декларация до баба Хъта в Пловдив и до една седмица, поне така го обясниха там, и те казаха, че има вече хора, които получават до една седмица обезщетение 200 лева за животно и след това, след 2 месеца, също ще да има нещо такова с решение на Министерството. Дано да не стигаме там, защото никакви пари не могат да ни възстановят това, което загубваме. Само да ви кажа какви са последствията от отказа и това. Пак ви казвам, ако не ги допускате, не ги допускате. Един въпрос, а личните лекари за какъв чек са? Моля? Личният лекар за какъв чек е? Те са също отбаваха. Те са също. И аз съм личният лекар да бъде провери първо. Моля? Не трябва ли първо личният лекар? Те са лекари, те са доктори, те заедно върват. Как варят?
те им забранили да идват. Чакайте шамо. Само да се изкажа, нека да се изкаже, ще това ще зададат. Каквото знам, аз дойдох в нашото село, защото не искам други да бъдат. Познавам и с всичките. Знаете, че и моите деца се занимават с животни и няма да направя нищо, което да е против вас. Или против себе, че против мене си да направя. Да ви обясня това, което се говориш там и какво ще стане. Ако се допусне и се установи заболяване, се премахват, то пак става с ваше съгласие, нали? Ако да се допусне, са тези обезщетения. Като обезщетения се плащат, ако се установи заболяване и се премахне нищо, те са задължени БАБХ да обеззаразят обекта, който е. Пак казвам, да не се стигне до това. Да обеззаразят и са също обезщетяват за... Защото нищо не може да изнесеш от обект, ако не знаеш. Фураж, останало болно от овцете или нещо подобно друго. Всичко каквото е в обекта, ти трябва да го махне. И затова се плаща с декларация. Обаче има една особеност, аз за това дойдох. Има една особеност. Ако откажете с декларация, пак ви казах, имате право да ги допускате. Но след това се окаже, че има заболяване и се установи заболяване, не получават обезщетение. А пак ли ги изтрепват без обезщетение? Това ако те сами ще потърсят, ако видят, че почват да им умират животните, защото започват. Те имало такъв случай в Първомай, го обясниха, човека с него право не е пуснал декларация да допуснат вътре и след 3 дена или след 4 дена, той собственик като види, че има признаци и почва да умира живот и няма ли да се обади? Той само ще се обади, защото така или иначе, ако измрат всичките те овци, всички са наясно какво става там, всеки ще търси съдействие и помощ. Така е. Значи, но мисълта ми, аз казвам моето мнение, пък те, които искат това да направят. Аз не им налагам нищо. Значи, ако и той човек след като не е подал, не се е съгласил да се влезе да се види от него, значи доколкото разбрах, няма да му се плаща обезщетение. Но ако, пак ти казвам, знам, че в обществото има недоверие към много неща. Изобщо към България, за всички институции има някакво недоверие. Те са си виновни за това, защото не спора кой е виновен. В свидетелски свят, който доказателства неоспорими на самата политическа... Сега вижте, пак ви казах, няколко пъти сме говорили с вас. Не съм дошъл да говоря за политика, не съм дошъл да говоря абсолютно за нищо. Сега ще ви помоля да оставите хората да слушат какво ще кажа. Вие нямате животни, хората имат животни, аз съм дошъл с тях да говоря. И да им обясня на тях. Нямам намерение, не говоря за политика. Виждате, не говоря за политика и нямам намерение да говоря за политика. Па ние говорим за мафия. На всяка една крачка се вижда. Ние говорим за мафия. Ние за това сме тук. Защото това са крайните пипала на мафия. Аз се отиваме, ако ви сте тук, където нямате животни, в качеството си на какви сте тук? Моля ви се, слушайте. Ами аз ви казах, аз повече не искам. Аз съм дошъл да говоря, вие ме прекъсвате, това ви е начин на действие. Но това вие не ви... Слушайте ме, моля ви се. Не ви привлича привържените. Напротив, много хора губите по такъв начин. Говорете по-разумно и не ме прекъсвайте. Моля, заповядайте, че сте ваши. Така, и ви умолявам повече да не ме прекъсвате. Дошъл съм, защото уважавам моите съселени и затова съм дошъл да им кажа какви са нещата, а мнението е тяхно, решението е тяхно, какво ще прави. Още повече вие не сте никакъв да ми дадете думата или да ми отнемате. Тъй, че аз съм дошъл с моите селски да говоря и да им обясня за какво става въпрос. Та, момчета, ваше право е дали ще ги допускате докторите или няма да ги допускате. Аз ви казах при допускане как са нещата, при недопускане как са нещата. Вие сами познавате социалните, вие сте хората, които познавате най-добре социалните на животните си. Като ги огледате, като видите нещо съмнително, добре е да си наредите, да не останете без нищо. Пак ще прекъсна. Добре. Следата се здрее. По принципа да ги допуснеш, който ги допускал Маришка Вакна са разсипани. Който ги е допуснал след 3 дена в автаназия. Що бе, аз ги допуснах и нямам след 3 дена автаназия. Дай Боже да нямаш. Тя няма. Защо Маришка Грей с Гърмями кажи с Маришка Вакна тотално? Виж, не. Кажа, че има нещо, някой против специално Маришката Вакна. Не твоите, бе.
изслушай ме само, изслушайте ме. Значи в нашата геопса, тук абсолютно навсякъде си ги допускат. Абсолютно навсякъде си ги допуснали, подписали са декларации, ще допускат само отделни хора не са подписали, като на тях са им обяснили какво следва, от кое и какво следва. Пак ми казвам, тя правилно ми казва. Аз ако имам овце, защото аз все пак вярвам в тия доктори, защото съм работил с тях и знам, не идват други хора, идват доктори. Доктори идват, други не идват. И аз за мен ще ми е по-добре да знам състоянието на стадото си, защото един лекар по-добре преценява как са животните, отколкото ние. Ние сме ги гледали от малки, отгледали сме ги, имаме и по-друго отношение към животните, отколкото един доктор дойде да ги прецени. Той за това учил, за това знае. Пак ви казвам, не ви убеждавам да ги пускате. Казвам ви какво бих направил аз, а вие какво ще направите, това си е ваша работа. Последния пример, преди една седмица в Царемир, подскачал човека, ще ли да се бият с камъни и дърве, докторите такива, докторите онакия, след една седмица болни животни в стадото, тича търси помощ и плаче като малко дете. Така е. Аз за това ви събрах, момчета, да ви кажа, защото познаваме се всички, уважаваме са, казвам какво е реалното състояние, пък вие преценявате. Да, кажи. Аз имам личен лекар. Моля? Личен лекар имам на овцете. Да. Лекарът ми е казал, лично никой да не пускам. Ако има болна овца, ще извикам него да. Добре. Значи, така на моят лекар няма да доверя. Не, той към бабаха, бе. Допускаш си го, обаче и него не го допускай без дрехи, които да предпазват. Нали разбира? Трябва да бъдем честни сега това събрание. Тук също носи риск от потенциална зараза. Знам се. Аз за това други хора не съм пуснал. Някой, ако е дошъл с дрехите, с които е бил при животните, също така е. Също така, никой няма да постъпи по този начин, така че... Да, кажете, да. Никой няма да и там и да дойде с работните дрехи. Той е лекар на овцете и за тази работа да дойде да види овцете и да прецени и тук да се обади. Да, така е. Те са баба като също, по същата агенция. Но моята препоръка е, никой не допускайте и лекар да е, те си идват с едни дрехи, които изолират от това, предпазват от разпространение на болестта. Вие трябва да се вардите. Като го видиш, че отде го знаеш дали не е бил някъде в... Минейко, кой го гледа 4 дена чоди с едни и същи дрехи в цялото село? Да, това е проблема. Кой го спря този човек? къде е цялото село? Той не е напускал. Аз съм бил повече там отколкото. Виж какво търсиш там? Защото ти не си отваряш ушите. Чакай. Ама и ти година ли си? Аз съм... Да ти покажа ли се? Ти ми казваш какво разстояние съм. Ако извикам, аз съм селянин, мога да викам и аз повече. Аз съм железничар и селянин, мога да викам и аз. С викане няма да се разбере. Трябва да говорим по-тихо, по-спокойно. Защо трябва да бъда моста тук? Ние да не сме кьорови, ние сме там от 4 дена. Оная вечер не е. Всяка една секунда сме пределали. Че болни овце не е имал. Лики каза, аз не мога да ги храна, обадих се да дойдат да ги умъртват. Ти не го познаваш ли? Не го познавам. Изобщо да не го познаваш. Аз го познавам от дете. Бе, съгласен съм. Добре, човек, той не искаше да ни каже. Той така. Вижте, взети са и на второто са взети проби, и за вторите, и тя взе положителна и първата положителна. Какво трябва да направят докторите, като излизат пробите положителни? Защото тези проби винаги ще излизат положителни. Защо? И защото така ги изкарват. Не дейте така. Не дейте така. Да, кажи. На кучета как ги... Слушайте, оставете да говоря с... Оставете да говоря с животновете. В този обект на него, кой ги приглежда, ето обикаля цялата... Вижте, за това сте прав, че не го пуснаха. Ама вие бяхте там и вие тръгнахте да обикаляте селото. Защо тръгнахте? Ние не сме тръгнали да обикаляме. Ние слушахме с кой води разговори. Бяха много показали. Кажете ви. Отдолу от фермата... Вижте, колеги или приятели или познати, не съм дошъл да спора с никого. Не съм била там, само Вижте, във фермата. не съм дошъл да спора с никого. Дошъл съм да запозная моите колеги за какво става въпрос, пък решението е тяхно. Не ги убеждавам, за разлика от вас, аз не ги убеждавам в нищо. Да вярват или да не вярват. Казваме какви са нещата, аз си вярвам в институциите и така съм възпитан. Може ли да питам нещо? Сега, вие не сте животновът, аз чакам да видя другите.
За политически неща не искам да говоря. Добре, извинявай. Така, аз може ли да си задам вече въпроса на Да, кажете. Преди отдели казах ти, че баба Кръв обикаля, не имат заповед, нали? Да. Да обикалят и да проверяват животните. До сега те на никой не са представили такава заповед. Хората я искат, включително и ние като граждани сме ги срещали по пътя, питали сме ги, те не искат да представят. Вижте, на вас някак да я покажат, те ги представят, заповедите ги представят на обекта, където отиват. Ето някой да каже дали са показани такива неща. Значи при мен не дадо никога Да, заповед. ние искахме. Това жена ми изказа проекта, те ни дават заповед и не то се представя. Да ви обясним. Като ние представят заповед, не го допускате. Другото, дрехите казахте, те Той и със заповед няма да го допусне. Сега, че няма го допуснеш на терасата, вас няма го допуснеш. Но те става въпрос за животновъдния обект. Виж сега, ако има такова нещо, ще ви помоля, всички са познават, нали? Ако има такова нещо, бъдете се на мен. Казваш ми, ето кой сен дойде, иска лекаря да влезе, нито документ, нито нищо не представя. Обади ми се на мен. Аз ще обадам на директора на БАБХ. Ето кой си лекар отишъл, ние им представя на хората документ. И си правя да ни го допускате. Да, извинявам се. Така, нещо може би аз не разбрах. В началото, като започнахме събранието, вие казахте, така го започнахме. Никой да не се допуска, независимо какъв е. Така казахте. Без заповед и без клинична. После обаче казахте. Нали, защото противоречие някакво такова. Да, кажете. После казахте, че могат да дойдат и да влязат, когато чак установят, че има някаква нередност при животно. Иначе няма право да влизат. Не, вижте, те първо правят оглед, да, на место да го видят. Обаче той за да влезе трябва да се представи документи. Какъв и за какво има? По какъв повод ще влиза като той, няма да има причина да влиза като той. Има заповед, вижте сега, има заповед, казва се контактна зона, не контактна зона, две зони са, едната е на 3 км, другата е на 10 км. И те са задължени от генералния директор на агенцията по безопасност. Има заповед такава, която ги задължава всяка седмица да се прави оглед, визуален оглед и че те преценяват помощния вид на живот и дали има заболяване или не. Ако забележат, че нещо такова, вие трябва да се съгласите да влезе и да вземе проба. Разбирате ли, като е взимало кръвни проби и са добре? Моля? На мен са взимали кръвни проби, юли, краят на юли. Те не са защо. Как да ми са? Вижте за това заболяване се взима с един тампон, се взима от шпилното. Разбирам ви опасение, напълно ви разбирам. И ваше право и факти казвам. Не ви казвам задължително да ги пускайте. Аз дойдох да ви запозная какви могат да бъдат последствията от едно действие или от друго действие. Но това могат, звучи относително. Могат да ти платят, могат и да не ти платят. Не, плащат задължително. Ако не ги допуснеш, могат евентуално. Не, ако не ги допуснеш, казаха, че няма да плащат. Кой каза? Там директора на БАБХ. Тия животни, които години сега на местото на Маринки, след 20 дена още те ще измрат сами. Ами то както изглежда, очаква се да се удължи това. Колко време според вас ще е срока карантинния? Карантинния срок колко време ще е? До 5 беше, до 5 беше, но се очаква да се удължи заради това, което се установи. А за какъв период се очаква да се удължи? Карантинният срок, виж, инкубационният период на това заболяване, днеска, ако има заболяване, на 21-я ден показва. Инкубационен период на самото заболяване, на 21-я ден. Затова той карантинен срок е 21 ден. А животновъдите ще бъдат ли подпомагани за изхранването по някакъв начин? Поставихме го на въпрос, аз лично го поставих на въпрос и още няколко кмета на общини го поставиха на въпрос, че трябва да обсъдят това, което говорихме, че вие де-факто храните храната за зимата, която. Точно така. Ще ги пасем декември, януари. Поставихме го на въпрос, имаше представител на Министерството на земеделието, записахте, една жена беше, ние познаваме. Казах, че би трябвало да се както при другите заболявания подпомагаха животните, би трябвало и сега да го подпомагат. Това няма да е нужно.
Дано да не се нада. Тя няма да трябва повече рана. Нещо да прави да всичко за мен. Нещо за ваксини споменали са? Значи поставяха и си говорят. За ваксини нещо споменали са? Ваксини не са споменал. Ами то тогава да ги пускаме да пасат. Не може да ги пускаме, които са разговори, чисто извади. Да, то по този начин. Те при всички положения ще го кажат. Не бе, по принцип, те ще специално. А ти Василева, ти сякат са под гламаринки, ти още Да, той жегата ги прича. За 2 дена, 150 животни, за 2 дена изпиват точно 1 тон вода. За 2 дена. На втория ден вечерта отивам и наливам. Сега вижте, аз пред вас за другите не говоря, за нашето говоря. Пред вас говоря, обещавам, че ще звънна, ще поставя въпроса пред баба още тя като излезна, че въпрос, който зададахме въпрос, не за пускането, няма за храната. Само да се включа, ако удобно, тук преди 1 час са одобрили димини шема. Ще има ли? За храната? Сигурно, да. Значи вчера се постави остро, първо аз го поставих, след това от Каляново, от Съединение, от всички общини, Стамбулийски, всички бяха запознати с нещата и го поставих по въпрос и той е близко до акъл. Че вие сега храните това, което би трябвало да взимате. Друго нещо има. 12 бали не са. Да се постави този въпрос. Ако си има нещо, сами да си ги повикаме. Кое? Болест. Не ви пречи да ги викате. Не ви пречи да ги викате. Но моят съвет е... Не искам той да ни дойде. Виж, моят съвет е следния. Допускайте ги поне на външен визуален контрол. Това не ви пречи. Да погледнат животните отвън, да се направи визуален, без да се взимат проби. Не ги допускайте, вътре ако искате. Сега карантината продължава още 20 дена. Не са казали още. Ще се вземе решение. Сега батери систем ще дойдеш специално теб така да дойдат всеки водоварите на какви лайна са замясани. Знам, че... Това са лайна и гумна. Те овце ще заминат на кино. Аз ги гледам цял живот тези овце. Аз знам коя овце е болна, коя не е болна. За какво той ще се въркне в овцете и ще гледа овцете? Аз мога да го покажа коя овце е болна. Зная за какво става. Разбира се, има пъти го Разбирам това, че аз съм го казал, ако се мислите, даже... Утре ще дойдат тия си дира, се върши, ще почнеш пистол, ще бият овцете на пели. Това съм го казал там и другите кметове ви казаха и така се помоли да вземат възможно най-добро решение за това. И вие да знаете за какво става въпрос, да се уведомят хората. Дали ще има подпомагане, дали няма да има подпомагане. Аз не искам да искам овцете да ми са живи. Аз така иначе, аз ги гледам тия овцете, ги гледам за темти пари и за фактури. Не става просто за пари. Виж ти сега си направил фураж за зимата да ги храниш. Сега като ги зараниш зимата, какво ще правиш? Държавата трябва да поеме ангажимент, както даваха друг път за такива ситуации в минимус. Това казаха всичките, да има пак такова решение, а аз мисля, че ще има такова. Тотално изамина. Това ще има димини със сигурност. Това те разбирам, едно овце падат за една седмица. Така е. А за 3 месеца не може да се възстанови тази връзка. Така е. И на пролет ще един... Той ти стига да стои под ламарините. Ти няма се наморвала. Не ти казвам. Агнишко няма един къде бе сега ще намори там сега ще възстанови. Относно въпросът е Нейко Дончев. Вчера с това Чакай малко, Агни. Дали ще ги бил да? Макалът казва, че 4 дни не съм привлечен. 4 месеца не съм привлечен. Не бе, он е ден му направи да се бележка вчера. То толкова ти ще Аз не щях да го кажа, защото моето стаж той ти го каза. Минимум 4 месеца. Всеки ден е покрай моята ферма. Има коне и крави. Сега водопоят, мой пример. Какво да го правя? Кой да му забрани да се мярка покрай мен? Това за него се знае от цялото село. Последните дни козите ги кара пред вратата. Него пък го и приятел. Може ли Аз не съм ветеринар. Не сте ветеринар. Аз съм ЖП инженер. Добре. Едно време имало ли е шарка според вас? Моля? От едно време Какъв е проблемът? Сигурно има. Избивани ли са били животни?
ли са били? Не са, бе. Едно време ми мога Да, да си. никога не са били. В историята на България не са изпивани. И шарка А как са вие ги пали. прочетете какво означава Чел шарка. съм много повече от вас. Шарка, Чел не съм ме много интересува. така, чал. Говорим за шарка. Ай, Това не е стига. смъртоносна болест. Само забележете. Това не е смъртоносна Много болест. мъртви има на тази. Да. Сега вижте, Това някой постави на въпрос на това ме интересува, че това не е И мъка се замина. Мъката той се значи така. Аз съм гонал, извинявам цялата компания, аз съм гонал, но това му удари малко. Това да ме направо не го обръща на състезание. Той му не е губил приятел. Виж, само такъв приятел ли бъде? Аз почти всяка седмица Сега са фокусирани върху тези смислени въпроси, тук искам да се фокусираме. Никой не е имал. Сега аз не съм ветеринарен лекар и мога. Аз ви казвам какви решения се взеха на областния съвет там. И не мога да кажа, не съм лекар, за да кажа как са нещата. Но вие сами ще знаете, че като се разберете, всеки умират от това. Ами никой няма против, никой не е. Сега да кажем, че не умират. Няма в историята на животновъдството такава. Сега, виж, няма ние до завчера спорихме с дъбенци. Слушайте сега. Вижте сега. Ай си говорим сега мъжките. Аз защо повдигам тон? Защото искам да ви привлеча вниманието, защото не искаме да слушаме глупости. Какви глупости говоря? Аз не смятам, че сега слушай много внимателно, защото защото ти си странен пратеник. Що казвате, че не сте ветеринар? Аз съм директен, точен и ясен. Значи половината около ме познава някой, ако излезе да каже, че съм го изгъл по най-бруталния начин, отивам да се обеса. Слушай ме сега ти внимателно. Добре. Искам някой да ми отговориш. Според вас, тъй като си ЖП инженер, аз знам, че няма да дадеш качествен отговор. Какъв процентно смъртност има тази болест? Вижте, човек, аз не съм дошъл да го убеждавам тия хора. Аз съм дошъл да кажа решенията на... Слушай, не ме изпитвай, казах ти, не ми дигай темите. Няма да ме изпитваш, естествено. Аз съм дошъл да се видя с колеги. Сега с колеги. Дошъл съм да се видя с колеги. Държа да кажа, че съм приятел с почти всички от тук. Не съм дошъл с тези хора. И те моля да ни пречиш да събиране. Дай да събиране, няма да пречиш да събирането. Аз съм дошъл да говоря с тези. Предния път ме разправяш така. Сега има ли вероятност от петия шапка от петия да отпадни забрана? Да ти кажа, днес го поставих въпроса. До пети е заповедта. До пети. Четвърти включително. И бати Васил да се обадиш и да му кажеш. Аз ще обадя. Тя ще говори заповедта, аз ще се обадя не само на вас, на всички. Дали важи, дали не важи. И до тогава ще стане ясно дали ще има геминивис за храната, да знаете какво правите. Друго да предложим кой панамбал ще се купи. Да няма контакт между стадата и един периметър, примерно 1000 метра така правите. Между нас да се разберем да ги посетим, не за 1-2 часа. Васко, затова и казах, къде с това започна. Всичко зависи от нас, не от друг. Сега всичките горе-долу... Ако са уважаеми един друг, не би трябвало да се засичат, да се доближават животните, да имат чужди хора, да обикалят чужди хора, като казвам ти, някой комшия, защото не знаеш къде е. Или друг собственик, не знаеш дали има заболяване. Ограничавайте се в тия контакти за известно време и след това пак сядате, си пиете и следете заедно. Това няма да стане. Ще задам. Ние всеки ден се караме там на кръвто. Буклуци големи всички. Всеки ден се караме. Аз от тези не съм ги пуснал. Каза ми, че някой казал на полицията, вътре съм пускал тези. Какво искате да си дадем това? Някой кой комшия, да не съм аз. Аз съм казал, че това не е комшия, много мои приятели. Това не мога право сме гъсни. Аз ще направя въпрос на нас. И да не са да видяли, ще само искам малко внимание. Значи, обаче разбирам. Това зависи от нас, ама зависи и от вас. Някой да ни каже, защо да не ги пускаме тези овце, като те не са болни. Аз не съм ходил никъде с тези овце. Идеята, според тях, идеята е да не се допусне контакт и да има поголовно заболяване. Това ние трябва да го решим да няма контакт. И това вие сами може да си го решите тук между вас. Друга идея нямаше ли там? Чакай малко. Значи идеята нямаше ли да се дупчат тези животни? Чакай малко.
Бате, но ще тя се ликува. То къде едва победи. Даже изото на бабаката, той е малко 500 осте. Слушай, да, има 500 осте. И ще дойде да гледа моите осте да не са болни. А кой ще гледа неговите осте да не са болни? Не знам, никой не знае нищо. Всеки гледа да го намушка от половината назад на другия. Да не е целия, разбираш. Сега искам само нещо да попитам. Да. Аз тъй като доста стабилно съм се консултирал с лекарите и са ми обяснили, че не, че само не се лекува това нещо. Това се лекува абсолютно по същия начин като при хората. И добре, защо не го лекуват? Сега да не е да опъвам окуми за тази. Добре, защо не го лекуват тогава? Сега другия въпрос. Аз пак това ме интересува. Ето сега обяснявам ясно и точно. Даже на болното животно се позволява да се консумира високо на болното животно. Това го пише в книгите. Ти от БАК много добре го знаят това нещо и върви тази странна пропаганда не само на тази територия, но и в цялата. Добре, бе, като се събирате, що не ги питате, що не се лекуват? Защото то никога не ни позволяват да общуваме качествено неправилно с тях. Те постоянно въртат газът и как да не можете, момчета? Имат си представители, народни представители там постоянно. Има роли, ще слушаме или ще слушаме БАК. Не бе. Дето сега, колко хиляди овце умъртиха? Чакай, че не мога да 10 хиляди са само в нашата област. Умъртвени. Що му нищо да ги няма? Не знам. Не бе, предполагам. Не може да са 100, може да са 200. Говори, обаче той ще казва, че не е ветеринар. И в качеството си на като обясняваме там. Общината. И как чакай се, аз не ги убеждавам да ми допускат. Айде да допускат. Аз съм длъжен, чувствам се длъжен да ги запозная с нещата. Как са? Не съм казал допускат. Хората в нас са се постарали да се информират за тая болест. Господин Пете, аз не съм хотела, искам господин Пете само да ви кажа нещо. Може да ми обърнете малко. Автообедени пъти да дадете изявление за тия хора. Втория ден вие ми се адресите. Да ви казвам, аз не съм била в слушалата на него. Аз ще да ги извикам. Но ако дойдат, ти първо правят външен опит. И ако се появи нещо, някакво съмнение, тогава взимат. Аз се посъветвам, ти знаеш ли моите деца също за нас. Да ми дава Господ. Значи, за да съм сигурен, аз да го види лекар. Аз не съм сигурен в това. Значи аз мога да се за мен е добре, за мен не е добре. Това не значи нищо. Моят личен лекар ми каза така. Иване, викам какво да правя. Иване, никой няма да пуска чужците. Ако имаш болна овца, се обаждаш на него и аз се обаждам на тях. Обаче, пак ти казвам, всеки трябва да идва подходящо облечен, за да не, защото той може да е бил, той е личен лекар, не е само на теб. Така, моят изобщо даже казах, без повод да не го... Моята жена му иска документи на този мъж. Той не то документи даде, не то се представи. Добре, аз това въпрос ще го поставя, ще обада на сега. Сега въпросът е да дето има възможност. Его, Мишо няма контакти с никой. Разберете се с това пъча на спортелия. Има от фонд земеделие има всеки една животновъд на телефона. Ще очакват ваксините по кравите и по овцете. Да, било е в Кюстендилско, вече се появи. И има, че не трябва да се пускат крави нощно време. Мона ги пуска денонощно, пъчата ги карат гътери. Също като на млеко шатури, на всички грабари. Леко така е биляше на аз се разбрах, че ги пасвам по Всяк ден бе, човек. Всеки божи ден бе. И да го прибиеш. Ако го прибиеш да даде някой корбан. Майго, аз нося херпесите. 10 години правя млечни овце, всичко точно. Такова и мисленето на човека може да го правиш. Какво може да го направиш? Чакай, има закон. Главата в биля. Както за теб има закон, така и за мен. Покът си на някаква служба време. Това е изборна позиция. Днеска си ти, утре и друг. Преди беше, други бяха карагенски. Аз съм дошъл, защото уважавам. Разбирам това вече Русия, не вала. То знам, аз съм дошъл да ви казвам. Никой нищо не е против тази. Аз трябва да ви подведа за нищо. Обаче, трябва да се мисли тя от да ги пусне. Той не е сега до Знам всичко. Ти ще решите. Аз говоря с доктори и
Всеки ден спават. Сигурен съм. Его, покрай него службата уже се разбират някакси. Единият надолу, другият нагоре. Помага да снимате почти през цялото време снимаш. Ние сме на обществено место, това не е частен имот. Ако се разберем някакси да се може да снимаш с мое съгласие. Аз снимам всички. Нито между моите всички снимам. Ако не са уважавани... Не, аз просто съм си блогър и снимам за канала в YouTube. Той сам сами, той сам сами. И той сами. Той може да ще момчета. Каквото направи, вижте го. След 5 става въпрос. Ние говорим за след 5. Да кажа ли моето мнение за него? Но някой трябва да го поеме. Няма болно живот. Ти не знаеш. Аз ги гледам всеки ден по цял ден. Не знам да че. Сега на него историите са си него. Той брадикът за това избяга къде приятели. Мен не е приятели. Аз съм направил стадо за 500 000 лева, за да това буклук да ме запада. И му казвам, Раден, не гледаш ли телевизия, не видиш какво прави. На 50 метра, няма, 15 метра от вратата. Аз имам 4 декара облачна градина, не сме да си пусна овцете вътре. Заградено е навсякъде. Пробите са взети, просто направени в национална много криминални истории виждаш някога са те оттам да се да му изливат овцете, отдеме на тъпка на къщата. Некой има ли в къщата кози още? Отдели полицията били там. Две полиции на обед. А той Нейко според вас от Васил Левски сключил ли е някаква договорка с тях, за да вземе финансова помощ? Има органи в България. Няма, то си има решение. Да, значи са излезнали с решение. Пробите са направени в референтна национална референтна лаборатория. Няма как национална лаборатория да изкривява резултат. Да. Няма как. Установени са, за съжаление се е получило. Аз само съм от тези момчета да ми пострадат. Има животновъди, които искат да се оттърват явно от животните. Нали, които искаме да си гледаме животните. Аз в 98 година съм овчар. Е запълнал. И после за това за жалост е така. Кой му откри тия животновъдни обекти? Кой му ги откри? 8 животновъдни. Добре, има 4 такова обекта. Всичките животни са на едно място. Как става тези работи? Да, това е неизвестно. За това питам, защото се вижда, че има неизвестни доста въпроси. Моите са на един обект и с всичките там могат да хванат за ръката, извинявайте, с като хора, и да заведа да видиш това нали да какво на сега обекти ясли ли има? Фронт за водопой ли има? Ток ли има? Портал ли има? Пътека за обеззаразяване ли има? Ние видяхме, че наистина е занимарено доста. Аз съм зимата съм го изградал от хладилник и съм поръчал да ми карат още силно. С това силно не мога да изкарам да вече съм купил тони и половина жито от ведране. Още момчета да го защитават. Кой му защитават? Ето виждате как уведомяват хората за епидемията от чарка по дребните преживни животни в село Васил Левски, община Карлово. Настава суматоха в залата. Така органите предават